вътрешни халфове по двата фланга Тив Шоешу и Самвел Мелконян. Лори Валасис ще действа малко зад изнесения централен нападател Яник Боли, който замества Преслав Йорданов. Преслав Йорданов се възстановяваше от лека контузия и навярно това е причината да остане на резервната скамейка, където е и Радостин Кишишев, който започна като титуляр срещу ЦСК. Феновете на Локомотив Пловдив не са никак малко. Това е резервната скамейка на домакините. Там виждаме Даниел Георгиев и Драги Коцев, които бяха титуляри срещу Локомотив София. А сега обаче Емил Велев ги е оставил резерви. Ще имам удоволствието да коментирам този матч с Деян Веселинов. Стефан Спасов, Станислав Тодоров, разбира се, е старши съдия на този двубой от Шумен. Помощници Дилян Вълков и Мартин Димитров. Четвърти съдия Димитър Андреев, които са готови да изведат вече футболистите на двата тима. Опитни футболисти и в Черноморец и в Локомотив Пловдив с капитански таленти. Здравко Лазаров, който пропусна Дуспа преди седмица в София, когато Локомотив Пловдив можеше да поведе срещу Локомотив София. Тази пропусната Дуспа може би натежа и за развоя на този двубой и последвалата загуба на пловдивчани. От другата страна пък футболист като Траян Дянков с огромен опит, много полезен в отбраната на Черноморец, може да играе на различни позиции. Днес очакваме да го видим като десен бранител. Стана дума вече за травмата на младия Георги Терзиев. Но истината е, че наистина прекрасната игра на Траян Дянков е една от сериозните причини Черноморец Бургас да е допуснал само 5 попадения от началото на сезона. В този момент главният съдия Станислав Тодоров извежда 11-торките на двата отбора. Под бурните аплодисменти на публиката да си пожелаем качествен двубой. Припомням ви, през първия полусезон Черноморец печели срещу Локомотив Пловдив с 2-0 след две попадения на Жужу. Ето го главният съдия Станислав Тодоров. Ще му помагат Дилян Вълков и Мартин Димитров. Предстои традиционния поздрав между футболистите на двата отбора. Траян Дянков с капитанска талента на Черноморец. След малко двамата с Здравко Лазаров, капитана на Смърфовете, ще изтеглят жребия. Ето го и него, да видим какво ще отреди той. Уважаеми зрители, дълбоко привържениците на Локомотив Пловдив удостояват общите плакет треньора Димитър Димитров Геро за приноса към развитието. Преди жребия, нека споменем, че треньора на Черноморец Бургас Димитър Димитров Геро ще бъде удостоен с почетен плакет от фен-клуба на Локомотив Пловдив за приноса си към развитието на черно-бялата идея и футбола в този град, най-вече в Локомотив Пловдив. Знаете, Димитър Димитров беше начало на тима през сезон 2001 до 2003, 2 години начало на Смърфовете, така че по този начин феновете на клуба изразяват своето уважение към Димитър Димитров, безспорно един от най-добрите треньори в българския футбол. Усмивка на лицето на Здравко Лазаров. Приятелски разговор с Траян Дянков и главния съдия Станислав Тодоров. Всичко изглежда през първото по време. Черноморец ще атакува наляво на вашите екрани, а Локомотив Пловдив ще напада надясно. Ето как Димитър Димитров прие своята награда. Винаги е хубаво, когато има уважение към даден човек, независимо къде работи към момента. Стана дума за промените в стартовия състав на Черноморец Бургас и присъствието на 4 нови имена в 11-те на Димитър Димитров Геро за този двубой, независимо от победата преди седмица на Лазур срещу ЦСК. Той е съобразил днешния състав на тима срещу опонента си в Локомотив Пловдив срещу 3 промени. Валери Георгиев, Йордан Тодоров и Базил Де Карвалио започват двубоя. Малко по-офанзивен изглежда този състав на Емил Велев, трябва да признаем, защото само един подчертано дефанзивен полузащитник има на терена и това е Валери Георгиев, който влиза с
титулярния състав. Там нататък доста интересно изтрупване на интересни креативни футболисти с офанзивен вкус, като Даксон, Сержиньо, Здравко Лазаров, Базил де Карвалио и Йордан Тодоров, който вероятно ще атакува по десния фланг. Или поне така ще започне двубоя. Станислав Тодоров проверява всичко дали е наред и дава начало на двубоя. Черноморец започва срещата с първо притежание. Ще атакува от дясно наляво на вашите екрани. Отбора в изцяло сини спортни екипи. И наистина ключов двубой от програмата на 18-ти кръг. Ако днес Локомотив Пловдив не успее да спечели трите точки, наистина ще се отдалечи доста от местата, даващи право за участие в Лига Европа. Естествено, за пловдивчани все още има вариант да стигнат до мечтано участие през турнира за Купата на България, където ги очаквам много тежък съперник, именно Левски идната седмица в четвъртък, този двубой, който породи и някои скандали по Остап Герена и Лалута. Но съм сигурен, че всички свързани с Локомотив Пловдив ще мислят за това след края на днешния двубой. Траян Дянков е извършил нарушение. Както очаквахме, той започва като десен бранител срещата срещу Локомотив Пловдив. Танко Дяков владее. Ново попълнение в състава на пловдивчани. Греши при изнасянето на топката. Но Дянков отне за Черноморец. Сега Лоривал Асис. Много интересен футболист. Премина Йордан Тодоров. Струва ми се, че дори можеше да продължи да играе с топката, но демонстративно спря, за да покаже на рефера, че е бил задържан. Картон за Тодоров няма. Но пък имаше сериозно предупреждение от шуменски арбитър. Топка за Боли. Конена до Асис. Асис може да влезе в наказателното поле. Асис срещу Жереми Родригес. Не се справи поне на този етап достатъчно убедително нападателят на Черноморец, но пък в крайна сметка е получил корнер. Жереми Родригес трябваше малко по-бързо да се ориентира и да изчисти тази топка. Вместо това, след поредица от нескопосани отигравания, дава първи корнер в двубоя. Той е пред вратата на Иван Караджов. Избяга от ЦСКА Иван Караджов, за да трупа повече игрови минути, така и не успя да се наложи дълготрайно на вратата на родния си клуб и сега получава този шанс в Пловдив. Центрирането от ъглов удар не доведе до опасност. А Лоривал Асис се очертава като един от новите атакуващи лидери на Черноморец. Той е футболист, който дойде още в края на миналото лято, но някак остана в сянката в повечето двубои на Жужу и придобили вече скандална известност Абел Анисе. Асис обаче и през есента загадна на няколко пъти за класата си и съвсем очаквано сега се е нагърбил с малко повече отговорност, поне докато тръгне играта и мине адаптацията на новите момчета като Шешу, Мелконян и Яник Боли. Ето, че Черноморец стартира уверено и вече печели второ статично положение в зона, която определено предвещава опасности за отбраната на Локомотив Пловдив. Стена от 3 души построи Иван Караджов. Да видим какво ще произлезе от това статично положение. За топката са Лоривал Асис и Шешу. От двамата ще центрира. Асис прескача топката. Шешу. Танко Дяков с много стабилна намеса. Бе взел прекрасна позиция в наказателното поле и успя да изчисти. Но атаката на Черноморец се продължава чрез Шешу. Той влиза навътре към центъра на терена. Добре сви топката. Решение за Локомотив Пловдив. Навременна намеса на Юнес Бенжелюн. Много хубаво се пласира централния защитник и след това беше повален от Яник Боли. Централният нападател на Черноморец. Роден в Франция, иначе с код дивуарско потекло. Интересното за него е, че е племенник на Базил Боли. Той ще трябва да води атаката на Черноморец в отсъствието на Преслав Йорданов. Иван Караджов към Танко Дяков. Преса упражняват гостите и топката е върната обратно към Иван Караджов. Той изчаква съотборниците си да се изтеглят малко по-напред, след което с дълго подаване търси Даксон да Силва. Никакви проблеми нямаше Тодор Паланков да вземе високата топка. Сега обаче Йордан Тодоров. Включва се по фланга Жереми Родригес, иска топката. Назад му дойде тя, все пак успява да я овладее и си спечели нарушение. Десният бранител на Локомотив Пловдив. Бързо изпълнение. Йордан Тодоров. Високо вдигнат флаг.
Йордан Тодоров се оказал зад отбраната на Черноморец в момента на паса. Ето го положението. Да, макар и с малко, наистина. Халфа на Локомотив Пловдив се намираше в засада. Своевременно маркирана от страничния съдия от близката страна на вашите екрани. 5 минути изминават от началото на срещата. Още е рано да се правят заключения. Черноморец започва открито. Локомотив Пловдив също. И това е добре. Жереми Родригес спечели първата топка. Николов. Много добре срещу ЦСК. Освен Лори Валаси се представи и Шешу. Французи с марокканско гражданство. Играл за Нанси в Френската лига 1. Димитър Димитров има усет към подобни футболисти. Тъч за неговия отбор. Тодоров. Много добре се опитва да изведе Здравко Лазаров зад гърба на защитата и аплодисменти за Стоян Колев, който следеше играта, излезе. Успя да изчисти точно на границата на наказателното поле, иначе Здравко Лазаров щеше да овладее. Сега веднага контратака на Черноморец. Отлична намеса на Валери Георгиев, който ще действа като дефанзивен хал в този двубой. С подобно съдене на играта и комуникация между отбрана и вратар се стигна до това, че 825 минути Черноморец не е допускал гол във вратата си в мачове, разбира се, от Виктория футболно първенство. Последните неприятности, между другото, за Черноморец дойдоха именно в Пловдив, но в двубой за Купата на България, когато Черноморец бе отстранен от Ботев Пловдив. Иначе за първенство стана вече въпрос. 9 мача без гол. Ще успели сега напористата игра на Локо Пловдив пред своята публика да сложи край на тази серия. Яник Боли отново извършва нарушение срещу бранител на Локомотив Пловдив. Този път Танко Дяков бе жертвата на Яник Боли. Здрав физически нападател. Това е първото впечатление, което оставя Боли. Изявите си на терена. Все още обаче не е успял да влезе в комбинация, да го видим с топка в крака. И домакините постепенно изнасят топката. Юнас Банжилион имаше някакви проблеми през есента с феновете на отбора, като че ли обаче те са забравени. Отново несменян титуляр в центъра на защитата. И състава воден от Емил Велев. Банжилион. Погледа на Велев, силно напред към Базилия Карвалио. Тази топка не стигна обаче до африканския нападател. Сега Траян Дяков. Като в този момент смени местата си с Филипов и застана в центъра на отбраната. Сега се топката, отново търсейки Боли. Той не се пребори за нея, но отново притежанието е за гостите в синьо. Жереми Фопоре. Този извеждащ пас е за Лоривал Асис, но там Жереми Родригес и Юнес Бенжелон се справиха добре. Добра работа на Шешу, който успява да пробие и центрира много остро точно на границата на вратарското поле. Там нито вратаря Караджов, нито бранителите се добраха до топката. Всъщност Караджов леко отклонил пъти, но това се видя от повторението, иначе тъчът ще е за Локомотив Пловдив. Комбинация преди малко на Шешу и Мелконян, като завърши с това центриране на Шешу. Черноморец поне за сега изглежда малко по-активния отбор в предни позиции. Отново Траян Дянков. Пас по десния фланг. Много премерен, много точен. Шешу може да комбинира с Мелконян. Не задържа топката и центрира. Там обаче снажния Танко Дяков дори трябваше да се наведе, за да играе с тази топка. Комбинират по десния фланг футболистите на Черноморец. Така и не се
реши да центрира топката и спечели само тъч. Здравко Лазаров виждате се прибрало да помогне на Михаил Венков в тази зона. Мелконян не започна в стартовия състав на Черноморец срещу ЦСКА миналия уикенд. Първи матч като титуляр за Черноморец на арменския футболист. Сега отново Танко Дяков над всички с глава избива топката. Имаше ли там засада? Не. Няма такова отсъждане от съдийската бригада. Възможно за контрадействие на Локомотив Пловдив. Пропиляни обаче от неточен пас. Едно от Траян Дянков, който е най-активен от бранителите в сини екипи, що се отнася до изнасянето на топката в половината на съперника. Пенков реши да не праща топката далеч в половината на Черноморец. Комбинира с Бенжелин, който направи това, но доста неточно. Йордан Тодоров нямаше как да стигне до топката. Жереми Родригес надскача асист. След това обаче отново брак в средата на терена. И това вече изглежда обещаващо. Даксон пуска извеждащ пас към Базил де Карвалио. Топката обаче стига до Йордан Тодоров. Отново Даксон. Даксон се опитва да намери пролука за изстрел. Не се получи обаче опита му с левия крак. Очаква се раздвижване именно да дойде от играта на Даксон, на Сержиньо. С малко повече въображение да намерят път към Базил де Карвалио и изобщо към опасностите пред вратата на Стоян Колев. Ето го вратаря на Черноморец. Намеси се решително в началото на матча при изведащото подаване към Здравко Лазаров. Николов подновява играта. Търси с дълго подаване Яник Боли. И грижи за Иван Караджов. Той хвърля към Бенжелюн. Оривала си веднага направи няколко крачки, за да затвори Жереми Родригес. И за малко гостите да отнемат топката. Направиха го сега. Шешу. Постепенна атака на Бургазли. Подаване обаче е неточно. Близък план на Михаил Венков, който дълго време не успя да се наложи в състава на Литекс. Последва трансфер в Локомотив Пловдив, където Венков е несменяем титуляр. Бенжелюн. Прави впечатление, че по-често Юнес Бенжелюн се наема с изнасянето на топката. Деян ви спомена, че в отбора на Черноморец това прави и Траян Дянков. Дали напусна топката очертанията на терена? Да. Много важна част от Локомотив Пловдив е Базил де Карвалио. Когато е във форма, играта на неговия тим върви. Разчита се на него да бележи важните голове за Локомотив Пловдив. До момента обаче Николов и Филипов добре си го препредават. Родригес. Оривал Асис. Изчисти топката на посоки. Танко Дяков играе с глава. Доста брак в средата на терена. Лошо подаване на Даксон. Отлична техника на Шешу. Ясно се развива атаката на Черноморец. Хубаво центриране. Иван Караджов обаче е стабилен. Търси с дълго подаване Базил де Карвалио. Траян Дянков е близо до него. Много хубаво го покри. Успя да избие топката с глава. След това халфовете на Черноморец се върнаха. Това, за което стана дума, е, че полузащитниците в синьо играят много близо до защитата. И когато топката бъде изчистена по такъв начин, веднага двама души атакуват. Сега пък имаше нарушение на Даксон. Препречване. Беше спрян непозволен от Цонков. В този момент състава на Лудогорец повежда на Видим Раковски при гостуването си с 1-0 след попадение на Генчев. Едва ли отбора от Разград ще има проблем при това свое гостуване.
Да ви припомним, един матч се изигра вчера от този кръг. В него Беро е победил Локомотив София с 1-0 след ранно попадение на Емил Ангелов. Все още е без голове. Локо Пловдив Черноморец 0-0 след 15 минути игра. Отново не сполучиха домакините в изграждането на поредната си атака. И доста пространство на десния фланг за Черноморец. Бързо центрира на Шешу. Топката на рикошира и отива в краката на Лори Валасис. Той обаче малко се забави с обработването и потърси комбинация с Планков, която не се получи. Доста лежерно темпо в играта на голяма част от футболистите в черно и бяло. Именно с подобни отигравания те вбесиха треньорското ръководство и собственика на отбора. Първия пролетен кръг. Сега да им Яник Боли, който за първи път успя да стигне първи до топката. Истината е тук, че поведе много технично, но след това се стропорира тревата без видима причина. Наистина Танко Дяков има репутацията на много твърд защитник, но тук дори да се наложи да влиза по-твърдо на Боли. Късметлия е новия нападател на Черноморец, че не получи картон за симулация, или поне такова е първото впечатление от няколкото повторения, които видяхме. След това фаул на Даксон, който дава нова възможност на Черноморец да центрира топката в наказателното поле. Струва се, че именно така ще бъде изпълнена тази ситуация. Този път не асис, а ще е Шу като че ли. Десния крак, футболист с номер 92. Ще прати топката в наказателното поле. Иван Караджов има работа в този момент. Разочароващо изпълнение на Шешо. По никакъв начин то не затрудни нито вратаря, нито отбраната на Локомотив Пловдив. Рисковано връщане сега към Стоян Колев, който без изобщо да се церемони праща топката далеч от своето наказателно поле. Топката остана на терена и отново отдясно, където се развиват най-опасните атаки на Черноморец от началото на матча. Мелконян между двама бранители не успя да измъкне топката първоначално, но пък спечели максимума, поне според мен в тази ситуация. Това беше корнер, пореден от двубоя и отново в полза на гостите. Ако има един проблем в отбраната на Локомотив Пловдив, то е липсата на достатъчно, може би, повратливост и скорост в играта на двамата централни бранители. Не можем да кажем, че нито Танко Дяков, нито Йонес Бенжелен са изключително повратливи и не могат да реагират срещу бързи и технични нападатели. Да видим дали все пак няма да се справят и да го опровергаят. Центриране на остро удар с глава и страхотна намеса на Иван Караджов. Ето, че Черноморец стигна и до първия наистина сериозен шанс. Точен удар във вратата. Сега феновете и Емил Велев най-вече не са изобщо доволни от отсъждането на Станислав Тодоров. Да видим още веднъж преди малко Цонков. Цветомир Цонков с глава на близката града успя да надскочи бранителите на Локомотив Пловдив и да отправи остър удар. Именно с него сега има проблем, затова изпря на играта, което вбеси всички, които стискат палци на Локомотив Пловдив днес. Беше отсъдено нарушение за Бургазли, а още веднъж виждаме добрия рефлекс на Иван Караджов. Всичко е наред с Цветомир Цонков. Нарушението, което бе отсъдено преди малко и взриви публиката на Лута, е вече изпълнено и ще видим поредното центриране. Този път към далечната града. Не сполучливо, но Локомотив Пловдив не намира начин да изнесе спокойно топката, да се опита да изгради една спокойна атака. Ново Боли притеснява бранителите в черно и бяло. Прекрасна работа сега в центъра на терена на Цонков. Отнема топката и търси асис. Пасът му не бе точен, но сега си се ориентира добре. Малко дълго си поведе топката все пак. Ето, че бразилецът я изкара в тъч. Джереми Родригес. Много френско говорящи футболисти днес на терена на парк Лаута. Джереми Родригес, Базил де Карвалио от едната страна. Локомотив Пловдив заедно, разбира се, с Бенжелен от другата страна. Фопоре, Яник Боли, Шешу. Изобщо струва ми се, че френски език днес ще бъде доста по-популярен от българския на терена. Но така е. Водещите клуба у нас разчитат сериозно на футболисти от чужбина, а френския пазар в последните някакви години стана доста модерен.
от френско-говорящите на терена. Джереми Фопоре изпълни тъча. След това Траян Дянков изчисти не особено добре. Валери Георгиев овладява към Михаил Венков. Той е натиснат. Прави впечатление, че когато гостите не владеят топката, пресират със своите съперници и това е причината Локомотив Пловдив да не може спокойно да изнася топката напред. По-често отдясно се развиват атаките на Черноморец, където определено Мелконян е по-бърз от Михаил Венков. И точно за това Танко Дяков следи за това Михаил Венков да не бъде преодоляван. Сега нарушение срещу Здравко Лазаров и най-после Локомотив Пловдив има възможност да затрудни Стоян Колев. Високият Танко Дяков търси позиция в наказателното поле, а за топката застава Сержиньо. Фалцово центриране право в ръцете на Стоян Колев. Висна Валери Георгиев. Нямаше нарушение срещу него или поне в първия момент. След това обаче главният съдия Станислав Тодоров отсъжда фал. Трябва да видим повторението. Не беше особено доволен от решението на арбитъра Лори Валасис. Не виждам какъв фаул може да има тук, при положение, че Валери Георгиев увисна без асист да прави нищо. Ехидна усмивка на лицето му и виждаме, че е бил прав. Междувременно Йордан Тодоров подхваща атака за Локомотив Пловдив. Хубаво центриране на Даксон, остана обаче под топката. Базил де Карвалио има и високо вдигнат флаг. Малко топки стигат до Базил де Карвалио от началото на матча. Озовал се зад защитата нападателя на Локомотив Пловдив при това центриране. Много добре извади топката Даксон. Закъснява да го покрие Тодор Паланков. Фопоре също не действа адекватно. В момента Емил Велев изнася сериозна лекция на асистент рефер от близката страна Дилян Вълков. Струва ми се, че ако Емил Велев види повторението на ситуацията преди малко, едва ли ще бъде толкова гневен. С оглед на това, че засада наистина имаше. Пък имаше и нарушение на Танко Дяков, който влезе опасно при единоборството за високата топка срещу Бори. Дълги години основна част от отбраната на Черно море. Танко Дяков пробва късмета си в Локомотив София, но избяга бързо след финансовите проблеми в Надежда. Ще го гледаме все по-често с екипа на Локомотив Пловдив. И ново статично положение за Черноморец. Фопоре или Николов, един от двамата ще го изпълни. Фопоре с левия крак, право в стената. Доста оптимистично изпълнение на французина. След това вече топката се върна при него и опита пас зад гърба на отбраната. Жереми Родригес, друг французи, се справи чудесно. Нещо се отнася до това да прати топката далеч от наказателното поле. Тя обаче отново е там. Все повече затруднения в играта на Локомотив Пловдив, в това да поеме контрола на матча отборът домакин. Сега ще има картон. Първи в двубоя. Светомир Цонков като че ли ще го получи. Да видим още веднъж за това нарушение на Цонков срещу Валери Георгиев. Е показан и първия жълт картон в матча в 24-та минута. Тактически фаул на Цветомир Цонков, защото можеше да тръгне опасна контратака за Локомотив Пловдив. Валери Георгиев стигна пръв до топката и беше фаулиран. Иван Караджов късо към Танко Дяков. Изсипва топката централния защитник в наказателното поле за малко да овладее Базил де Карвалио. А това са извършените нарушения. Матчът е коректен, но въпреки това виждате, че нарушенията не са малко. Макар те да не са груби, играта доста се накъса. Междувременно беше маркирана поредната засада. Дебне на ръба на засадата Базил де Карвалио. Стоян Колев. Даксон. Йордан Тодоров не можа да стигне
първ до топката и беше изпреварен от Николов. А сега Базил де Карвалио поема. Беше изпуснат от Траян Дянков и намери начин да отправи изстрел, който минава в страни от вратата на Стоян Колев. Добре знаят защитниците на Черноморец, че Базил де Карвалио е опасен с топка в крака, защото притежава страхотен демараж и затова го пазят плътно. Не му дават възможности като тази. Феновете на Локомотив Пловдив. Имаше доста от тях и в надежда, тогава разочарование. Но сега те се надяват, че черно-белите ще ги зарадват с победа. Още едно нарушение. Ето за такива фалове става дума. По никакъв начин не можем да ги окачествим като груби, но играта се накъсва. Николов. Михаил Венков спечели високата топка. А след това Мелконян не можа да владее. Между другото, Мелконян пропусна голяма част от подготовката на Черноморец, тъй като не му издаваха работна виза. Младежкия национал на Армения вече е на линия. Замества Димитър Телкийски на десния фланг. Бенжелюн към Караджов. Видяхте, че топката тупна пред Иван Караджов. Терена не е в особено добро състояние. Бенжелюн е фаулиран. Още веднъж нарушението, което извърши Яник Боли. Пореден дълъг пас към Карвалио и поредна засада, маркирана от Дилян Вълков. Базил де Карвалио вече изпусна нервите си. Също отива с не особено мили думи да поздрави страничен съдия. Трудно ще преценим от този план дали е имало засада. Струва ми се, че може би това е първата по-сериозна грешка на асистент рефера, но вероятно и тази ситуация била от така наречените спорни. Общо 4 отсъдени от началото на двубоя. Всички те за футболисти на Локомотив Пловдив и по-специално за Базил де Карвалио. Бързо топката обаче мина в другата половина на терена, където Черноморец се опитва да измъкне нещо интересно. Шешу и Асис се спребориха. Сега Цонков разтяга играта надясно. Остро центриране по земя, което не доведе до опасност. И сега Здравко Лазаров. Изключително много се разчита в играта на Локомотив Пловдив днес на тези дълги топки към Базил де Карвалио. Нещо, което не върви от началото на матча. Сега обаче проблем за бранител Синьо. Видим още веднъж какво се случи тук. И това е именно капитана Траян Дянков. Ще е сериозен проблем за Черноморец, ако Траян Дянков се е контузил. Виждате с жест и хващане за лявото бедро. Най-вероятно тук ще се съберат нови проблеми на главата на Димитър Димитров Херо. Стана дума, Дянков очакваме да започне като десен защитник. Именно такъв игра първите няколко минути. След това някаква вътрешна рука да се случи и той си застана в центъра с Николай Николов. Дясно пък играе Пенев. Сега Траян Дянков, най-опитният в отбраната. Изключително важна фигура за Черноморец. Вероятно няма да може да продължи матча. Нищо чудно да става въпрос за травма, която няма да извади Дянков за твърде дълго време. Но е сигурно, че става въпрос за край на матча за Траян Дянков. Красноречиви бяха и жестовете. Временно Черноморец човек по-малко, докато бъде извършена смяната в Бургазли. Ясна и тя. Пламен Димов, младият бранител, ще се появи в игра на мястото на капитана. Лош късмет определено за гостите, които сега с човек по-малко ще се надяват бързо да бъде извършена смяната. Димов да се подготви за игра и да се представи на нивото, на което до този момент играеше капитана, което не е лесна задача, между другото. Локомотив Пловдив ще успее ли отбора домакин да се възползва от временното си числено превъзходство? Танко Дяков внесе топката напред. Сега Георгиев. В дясно Жереми Родригес е абсолютно сам. Получи топката най-накрая. Срещу себе си има Лоривал Асис. Родригес играе сам. И това е аут. Забоди глава и поглед в тревата и тръгна напред Жереми Родригес. Рядко се получава нещо хубаво от това. Докато Пламен Димов се подготвя да влезе на терена,
Мелконян ще се прибере да играе като десен бранител. Траян Дянков накуцва края от линията и дава капитанската лента в този момент на Стоян Колев. Станислав Тодоров обаче предупреди вратаря на Черноморец по-бързо да поднови играта. Така Стоян Колев, струва ми се, не можа да вземе лентата от ръката на Траян Дянков. Любопитен момент в срещата. Тодор Паланков също се прибра по-назад. Литекс повежда на Светкавица с 1-0 след гол на Никасио. Много силно играе Никасио. Новото попълнение в отбора на Христо Стоичков. А ние се връщаме на стадион Локомотив в парк Валута, за да може смяната да бъде извършена. Жълт картон и за Базил де Карвалио. Ето и причината. Имаше идентична ситуация в половината на Локомотив Пловдив. Не ми се струва, че това нарушение беше чак за жълт картон, но Станислав Тодоров явно е на коренно противоположно мнение. Междувременно Пламен Димов се появи на терена. Няколко думи за него. Той беше привлечен в състава на Черноморец от сателита Черноморец Поморие, роден през 1990 година. Имаше оферти от втородивизионни тимове от Белгия и Турция, но явно е избрал да се състезава за Черноморец под ръководството на Димитър Димитров. Безспорно може да научи страшно много неща от него и според мен това е правилният избор за този млад футболист. Атака на Черноморец. Топката е избита от Лори Валасис. Надяваме се след мача да имаме повече информация колко време ще отсъства от терените Траян Дянков. Ясно е, че става въпрос за разтежение в областта на подбедрицата. Ето как изглежда и съотношението с притежанието на топката. Това говори за факта, че матчът е равностоен с леко териториално превъзходство на Черноморец. Поредната атака преди малко видяхме на гостите по десния фланг. Тя завърши с разочароващо центриране на Мелконян, който отново се върна на стандартната си позиция, на която стартира двубоя, именно като десен външен полузащитник. Само за няколко минути се беше прибрал като десен бранител. Сега извърши нарушение арменеца срещу Михаил Венков. Интересен сблъсък между двамата. Тази зона в общи линии предлага най-много емоции и единоборство от началото на двобоя, защото гостите атакуват най-често оттам. Сега Иван Караджов ще поднови играта. Повече от 30 минути игра. Локомотив Пловдив и Черноморец не успяват да си отбележат. По едно положение може да отличим за двата тима. Цонков стреля опасно с глава след корнер, когато Караджов изби. След това Локомотив Пловдив се добра до един удар към вратата на Стоян Колев, но той не предвещаваше толкова опасност. Неточно стреля Базил де Карвалио. Няколко минути по-късно. Сега Паланков. Интересно видя Яник Боли, че има пространство пред себе си. Паса обаче бе пресечен от Дяков. Междувременно лидерът в Виктория футболно първенство Лудогорец повежда вече с 2-0 след попадение на Емил Гъргоров. Станислав Генчев кара първия гол за разградския тим срещу Вили Мараковски. Един от фаворитите срещу един от аутсайдерите. Едва ли е голяма изненада този развой на матча. И това ще гарантира оставане още поне за седмица на първото място в класирането на Лудогорец. Черноморец е само на 3 точки зад лидера, но има далеч по-сериозен тест днес. Танко Дяков греши при опита си да продължи атаката. Губи топката, след това Мелконян се хваща за главата и пада. Това подсети и Станислав Тодоров да отсъди нарушение за Черноморец. Танко Дяков и феновете на трибуната зад него изобщо не са доволни от решението на шуменския съдия, но може би наистина Дяков си е помогнал с ръка при това единоборство. Сега ще видим по-добре, може би. Ето тук с лявата ръка. Абсолютно случайно, поне за мен. Дяков наистина осъществи контакт с главата на съперника, но едва ли имаше нужда от толкова много превивания арменския фондови играч.
Базил де Карвалио. Днес гони безнадежни топки. Това е работата на нападателя на Локомотив Пловдив. 35 минути вече от началото на матча. Сипят се подаване към Базил де Карвалио от всевъзможни позиции. Повечето от тях го намират или в засада, или в позиция, от която трудно може да се стигне до голова ситуация. А това поне за мен е леко изненадващо с оглед на многото креативни футболисти събрани в стартовия състав на Емил Велев. Особено в халфовата линия, където полузащитниците на Локомотив Пловдив са доста изолирани от играта, защото и Танко Дяков и Бенжелюн с дълги подавания ги изолират на практика, търсейки Базил де Карвалио. Трудно ще се получи по този начин играта на Локомотив Пловдив. Навярно това ще е част от разбора на Емил Велев на почивката. Валери Георгиев играе много близо до защитата, но неговата работа е по-скоро да руши атаките на Черноморец, отколкото да гради атаките на своя отбор, така че от Даксон да Силва, от Сержиньо се изисква малко повече. В противен случай Базил де Карвалио остава изолиран в предни позиции. Нарушение срещу Юнес Бенжелюн. Самият той го изпълнява. А междувременно Лудогорец повежда с 3-0 на Видим Раковски. Втори гол на Емил Гаргоров. Бенжелюн. Поредната изсипана топка, безнадежна бих казал, към Базил де Карвалио. Сега добри предпоставки за контратака. Днес Бенжелюн беше на път да изгуби това единоборство. Все пак успя да се пребори за топката. Помогна му и Жереми Родригес. Таксон да Силва. Йордан Тодоров спринтира по крилото. Не мина обаче това подаване заради доброто заставане на Жереми Фопоре. Паланков. Цонков, отново Паланков. Фопоре свободен вляво. Видя го Паланков, подаде му. Йордан Тодоров обаче се върна бързо, за да го покрие. Домакините отнеха. Валери Георгиев. Включване на Михил Венков. Първото му от началото на срещата. Даването му обаче беше под всякаква критика. Чистиха особено убедително гостите и атаката на Локомотив Пловдив продължава. Пада в наказателното поле Даксон да Силва и главният съдия спира играта. Да видим какво ще е неговото решение. Ето още веднъж пробива на Даксон. Застана на пътя му, влезлия като резерва в състава на Черноморец Пламен Димов. Според мен Пламен Димов с нищо не попречи на Даксон да Силва, който потърси съприкосновение с тялото на младия защитник. В крайна сметка се стига до ъглов удар. Ето го Пламен Димов. Нямаше как да реагира Пламен Димов, нито имаше възможност да се дръпне. Даксон да Силва се опита да хитрува и да си спечели дуспа. Правилна реакция на Станислав Тодоров. Даксон изпълнява ъглови удар. Кратко разбъркване във вратарското поле. Падна там футболист на Локомотив Пловдив, след което съдията беше оцелен. Това предизвика аплодисменти по трибуните. Ето го центрирането на Даксон. Малко артистично ми се струва се хвърли там Базил де Карвалио. Разбира се, ще трябва да видим още няколко повторения, но поне на пръв поглед и тук Станислав Тодоров действа правилно. Нов корнер обаче пред вратата на Стоян Колев, който буксира сега буквално от гол линията, извади топката Стоян Колев. Центрирането можеше да се превърне в много ефектен гол. Малко се промени настроението на стадиона, след като Локомотив Пловдив успя на два пъти да застраши вратата на Стоян Колев в рамките само на минута. Направи впечатление обаче, че при двете опасни атаки се стигна до падане и търсене на съприкосновение, търсене на дуспа. Все още единственият удар, който остава в спомените ми, е този на Базил де Карвалио, който изобщо не застраши вратата. Сега пък видяхме как Мелконян от воле успя да разстреля Станислав Тодоров, за радост на феновете в Пловдив, които вече си нарочиха съдията. Междувременно интересно събитие и по другите
големите стадиони. Стана дума за това, че Лудогорец води с 3-0 срещу Видин Раковски. В друг матч между изявен аутсайдер и фаворит е било също доста интересно в последните минути. Стана дума, че Литекс поведе на Светкавица с 1-0 в попадение на Никасио. Отборът Търговище обаче стигна до изпълнение на Дуспа, която бе пропусната от Кънев. Иначе можеше на Светкавица да изравни на Литекс. Междувременно неприятен сблъсък на терена. Дали не се към този тук играч и на домакините. А тази лекция, която видяхте за секунди, със сигурност е насочена към съдийската бригада. Навярно ще станем свидетели на принудителна смяна. Поне по жестовете на Жереми Родригес. Не виждам какво друго може да бъде. Това е един от феновете на Локомотив Пловдив, които стоят винаги зад двете резервни скамейки и непрекъснато дават указания какво трябва да се прави. Странно какво прави този привърженик там, но това е друг въпрос. Междувременно футболистите на Локомотив Пловдив са с човек по-малко на терена, след като Траян Дянков от тима на Черноморец напусна принудително. Същата съдба може да споходи и Родригес. Трудно стъпваше Родригес, след като се опита да направи няколко крачки. Все още не са решили в щаба на домакините дали да правят смяна. Не, поне за сега ще опита Жереми Родригес да довърши по времето, пък ще се мисли на почивката повече. И рязката смяна на посоката, тогава ще се види какво е състоянието на Жереми Родригес, иначе тичайки напред-назад изглежда, че ще може да довърши поне оставащите няколко минути до първата част. Сержиньо тук извърши нарушение. Един от най-качествените футболисти на Локомотив Пловдив, който дълго време беше спряган и за трансфер през зимната пауза. Тук влезе грубо. Съвсем нормално. Бе отсъдено нарушение. Сержиньо обаче с нищо не впечатлява днес. Не игра на ниво и първия в пролетен кръг, 17-я случая след отлагането. Сега да видим центриране от дясно. Там добре е позиционирана отбраната на Локомотив Пловдив. Черноморец се справя прилично в защита, но също трудно стига до голови ситуации пред вратата на Иван Караджов. Активна игра сега на Жереми Родригес. Комбинира с Базил де Карвалио. Даксон вижда добре, че може да развие атаката наляво, където е Здравко Лазаров. Центриране на Лазаров. Добра намеса обаче там на резервата Пламен Димов. А сега Йонес Бенжерон и Танко Дяков се спогледаха. Дяков игра с топката, но само колкото да я остави в тъч в полза на Черноморец. Може би ще бъде удължено малко и първото полувреме заради немалкото спирания. Ето, че и сега гостите не бързат, но Аконян оставя изпълнението на тъча за свой колега. Пореден опит на Боли да се върне, да гардира топката. Този път успешно го направи. Нова топка за чернокожия нападател на гостите. Той не игра с нея, но от главата на бранител тя отново е притежание на Бургазли. Мелконян се пасна дясно. Отново Мелконян ще може да центрира. Прави го там, но отбраната на Локомотив Пловдив този път стабилно чисти. Базил де Карвалио този път пое топката още преди централната линия. В демараж притежава де Карвалио, но стана дума за това. Но тук малко нацени възможностите си. Време е да комбинира с някой. Както беше време и Станислав Тодоров да отсъди нарушение. Направи го. С дружни усилия Димов и Паланков изкараха от равновесие де Карвалио. В момента, в който си помогна с ръцете Тодор Паланков, тогава и Станислав Тодоров отсъди нарушение. Ключов момент в срещата. Последни минути на първото полувреме. Гол сега, в която иде от двете врати, ще раздвижи изключително много мача и ще даде предимство естествено на този отбор, който го отбележи. Локомотив Пловдив получава добра възможност да стигне до попадение в самия край на първото полувреме. Ето го центрирането. Никакви проблеми за защитата в синьо. Все пак атаката не е приключила. Сержиньо претендира, че е бил фанат за фанелката и това не обегна от погледа на главния съдия. Позагуби се в последните минути Шешу. Задоволява се повече с работа в дефанзивен план, отколкото в атакуващ.
Повторението ни убеждава в правотата на съдийското решение, а за топката застава Здравко Лазаров. Стоян Колев ще построи стена от двама души пред себе си. Позицията е такава, че позволява и директен обстрел на вратата. Да видим какво ще реши Здравко Лазаров. Станислав Тодоров е стриктен, изтегли стената с няколко метра назад. Засилва се Здравко Лазаров. Директен удар, топката се отбива в напречната града. Шанс за Стоян Колев. След това обаче при добавката Танко Дяков взривява трибуните на стадиона в парк Лаута. 1-0 за Локомотив Пловдив в края на полувремето. Каква радост за Танко Дяков. Пробяга почти целият терен, за да прегърне Иван Караджов. Здравко Лазаров стреля добре от пряк свободен удар. Топката се отбива в гредата, след което защитниците на Черноморец не се ориентираха и Танко Дяков дава предимство на Локомотив Пловдив. Гледаме внимателно ситуацията. Много хубаво завъртя топката Здравко Лазаров. Стоян Колев все пак е докосна и там Танко Дяков се извиси над всички. Ето тук Стоян Колев докосна леко топката. Танко Дяков надскочи и Яник Боли, за да изпрати топката в очертанията на вратата. Така Локомотив Пловдив повежда на Черноморец. Дано този гол раздвижи малко играта през второто полувреме. Докато гледаме повторение на гола, Черноморец атакува отдясно. 3 минути е допълнителното време на първата част. Една от тях вече изтече. С гола на Танко Дяков 45-та минута. Локомотив Пловдив Черноморец 1-0. Няма да има възможност тук Лоривал Асис да пробва удар с левия крак. Беше подготвен за това. 2 минути игра до края на първото полувреме. Шешу става топката за Фопоре. И това ще бъде корнер. Корнер, който си спечелиха бургазли. Може би един от последните шансове да се върне равенството до почивката. Точно 870 минути Черноморец не беше допускал гол след 45 без попадение в вратата в днешния матч, но в крайна сметка отбраната и Стоян Колев капитулираха след доброто изпълнение на свободен удар от Здравко Лазаров и доброто пласиране естествено след това на Танко Дяков. Междувременно Иван Караджов се забави изключително много тук с реакцията си. Няма гол, няма нужда да се радва Яник Боли. Много преди това бе прозвучал сигнала на рефера за нарушение в атака. Ще видим, разбира се, от повторение дали има такова. Дали не бе вдигнат и флага за засада и за това може би Караджов бе толкова спокоен през целият дълъг полет при центрирането. Ето е центрираната топка. И точно в този момент, в който Яник Боли скочи пред Иван Караджов и го понатисна с дясната ръка, се чуи сигнала на Станислав Тодоров, който предотврати и изравняването на резултата. Емил Велев отново е бесен на Дилян Вълков. Буквално на 2 метра от ухото му го изнасяше серенада и нормално да получи най-накрая картон от рефера. Или пък само устна забележка. Да видим какво е решението на Станислав Тодоров. Независимо от това дали решенията на Дилян Вълков са верни или не, поведението на Емил Велев не може да бъде категоризирано като изключително европейско и Станислав Тодоров именно за това сега го предупреди. Изтекаха 3 минути добавено време за първата част и с това изтече и търпението на Станислав Тодоров, който дава край на първото по време на двобоя. Локомотив Пловдив води на Черноморец 1-0 с попадение на Танко Дяков в последната минута. Само 60-70 секунди по-късно и Черноморец стигна до попадение във вратата. Ето виждате в момента, което бе отменено за нарушение на Яник Боли срещу Иван Караджов. Може би тази ситуация ще бъде дискутирана. Факт е едно обаче и това е, че Локомотив Пловдив без да надиграва Черноморец успява да води в резултата на почивката. Вие останете с нас, защото има интересни събеседници и в 15-те минути почивка за двата тима. Ударите във вратата, ъгловите удари, засадите, нарушенията и жълтите картони по един за двата отбора, но важното е, че Локомотив Пловдив води на Черноморец с 1-0. В края на първото по време имаше едно спорно положение. Първо обаче нека видим попадението на Танко Дяков, довкарал топката след като шута на Здравко Лазаров рикошира в напречната града. Стоян Колев докосна топката, но нямаше какво да направи след добавката на Танко Дяков.
гол на Яник Боли беше отменен заради нарушение срещу Иван Караджов. Двамата събеседници на почивката коментираха и тази ситуация. След малко ще я видим. Това е радостта при попадението на Танко Дяков. Ето го положението. Иван Караджов беше понатиснат наистина от Яник Боли, който обаче скочи много високо. Вижте как удари едната ръка на Иван Караджов. И това беше причината Станислав Тодоров да отмени попадението. Факт е, че вратаря е неприкосновен в вратарското си поле, но пък от друга страна футбол е контактен спорт и Яник Боли потърси високо топката. За мен тази ситуация е доста спорна, но право на съдията е да отсъжда във футбола. Игровата ситуация бе такава, че нападателят на Черноморец не скочи вертикално, донеки топката чисто. Той предизвика контакта между двамата. Може би това е също една от причините да се отсъди нарушение. Другото, което трябва да отбележим, е доста пасивната игра в случая на Иван Караджов, който рискува максимално с това поведение. Късно вдигна ръцете си към топката, късно отскочи изобщо и в общи линии имаше късмет, че контактът бе предизвикан от атакуващия футболист. Някои първенства подобни съприкосновения остават без отсъждане, така че Иван Караджов може би ще си вземе и пулка за подобни ситуации. Напомням ви за една принудителна смяна, която беше извършена още в средата на първото полувреме. Капитана на Черноморец Траян Дянков получи разтежение на лявото бедро и напусна игра. Той беше заменен от младия Пламен Димов, който се включи добре. Единствената забележка, между другото, за играта в защита на Черноморец, отбора с най-малко допуснати голове от началото на сезона, е именно в игровия момент, който виждате сега на повторение. 45-та минута, свободен удар, който Стоян Колев успя да отрази, макар изпълнението на Здравко Лазаров да беше виртуозно. Колев изби топката в гредата, след това обаче бранителите пред него не бяха добре подредени и виждате как статично изгледаха как Танко Дяков праща топката с глава във вратата. Първи гол бележи Танко Дяков за новия си клуб. Празнува го с Иван Караджов. Бяхме свикнали да виждаме Иван Караджов в бурни радости при попадение на ЦСКА през есента, когато обаче отново загуби титулярното си място. Сега ще трябва да се радва с Танко Дяков, а не с Милен Радоканов, стария му навик. Междувременно смяна подготвя Димитър Димитров Хером. Димитър Талкийски, много опитно име. Ще се появи в игра през вторите 45 минути. Да видим кой от неговите колеги напуска игра. Ето го Талкийски. Той започна като титуляр в 17-ти кръг срещу ЦСКА, напусна през второто полувреме игра, сега обратното. Започна двобой от пейката, където между другото правеше компания и на Радостин Кишишев, друго много опитно име в състава на бургазлии. Свърши и серията без голове на Стоян Колев. Иван Караджов имаше малко повече работа от него, но пък без да може да се каже, че Локомотив Пловдив категорично е надиграл Черноморец, дори обратното. Пловдивчани водят в резултата. Ето и смяната, която анонсирахме. Талкийски заменя Светомир Цонков. Едно по време пред себе си има Димитър Талкийски да промени развоя на този двубой. Интересно на каква позиция ще бъде използван от своя треньор Димитър Талкийски, дали като вътрешен полузащитник. Най-вероятно струва ми се, че такъв е замисъл на Херо. Но с малко повече въображение, с повече идеи за това как да се градят атаките Талкийски от Цонков. Всеки момент главният съдия Станислав Тодоров ще даде началото на второто полувреме. Ето го и този момент. Няма промени в състава на Локомотив Пловдив. За това да си припомним набързо кои футболисти продължават двубоя.
На вратата е Иван Караджов, пред него Жереми Родригес, Валери Георгиев, Михаил Венков, Юнес Бенжелюн, Танко Дяков, Йордан Тодоров, който беше фаулиран току-що, Здравко Лазаров, капитана на тима, Базил де Карвалио с жълт картон от първото полувреме, Сержиньо и Даксон да Силва. За Черномореца на вратата е Стоян Колев, влезлия като резерва Пламен Димов, който замени принудително Траян Дянков. Първо обаче нека проследим изпълнението на свободния удар. Здравко Лазаров. Този път защитата на Черноморец внимава. Опасността не е преминала. Чак сега Стоян Колев лови. Тодор Паланков, Самвел Мелконян, Лори Валасис, Венелин Филипов, Димитър Телкийски, Жереми Фопоре, Атиф Шешу и Яник Боли са останалите футболисти на Димитър Димитров. Много пъти навярно ще се връщаме към ситуацията с отменения гол на Яник Боли. Интересно е да чуем какво ще каже Димитър Димитров относно тази ситуация след края на срещата. Атака на Локомотив Пловдив чрез Йордан Тодоров по десния фланг. Задържа топката Йордан Тодоров. Може и да центрира. Прави гол. Там не се разбраха Стоян Колев и защитник пред него. А сега Стоян Колев ще се поскара на своите съотборници в отбрана, защото когато вратаря се обади закон топката да му бъде оставена. Ето тук се стигна до това неразбирателство. Филипов игра с глава, стряскайки Стоян Колев. Ситуацията бе наистина опасна. Завършва с корнер в полза на домакините. Даксон да Силва. Центрира много добре, остро на близката града. Там обаче нямаше кой от неговите съотборници да отклони топката във вратата на Черноморец. И трима футболисти на бургазли се справиха с Даксон. След това обаче не успяха да проведат контрадействия. Шешу изпреварен също. Няма сигнал за нарушение. Лазаров не успя да продължи добре атаката. Запас наляво. И това не даде резултат. И сега малко повече пространство за бързи действия от Черноморец. Подаване вдясно за Мелконян. Телкийски го видя. Ще оставим без абсолютно никакъв коментар това центриране на Мелконян. Не му върви играта и през първото полувреме не се получаваха неговите опити за атаки по крилото. Сега видяхте какво направи и нищо чудно, ако продължава по същия начин Димитър Димитров да го замени, но нека не се бъркаме в работата на Херо. Иван Караджов ще поднови играта. Базил де Карвалио отклони топката към Здравко Лазаров. Много технично Лазаров опита да върне към Базил де Карвалио. А Емил Велев добре се предпази. Венков към де Карвалио. Добре градира де Карвалио топката, но нямаше с кого да комбинира и върна назад към Танко Дяков. Сега отново де Карвалио. Чудесно бързо реагира, владя топката и сега се оглежда за съотборник, с който да комбинира. В крайна сметка решава да стреля. Това можеше да бъде изключително красив гол. При малко повече шанс за Базил де Карвалио, който абсолютно сам изнесе цялата атака на своя тим. На няколко пъти се огледа за помощ от своите съотборници и не намери добър вариант за продължение, след като топката бе доста удобна за изстрел с десния крак. Опита късмета си, малко повече от метър или може би два го лишиха от един изключително красив гол. Черноморец започна по-активно първото по време, второто обаче ситуацията е коренно различна. Локомотив Пловдив изглежда доста укрилен от попадението, с което води в резултата. То дойде в 45-та минута. Стоян Колев, докато все още не е пресиран, спечели малко терен. Синен пас напред към Асис. Той не успя да овладее, но в крайна сметка тъч полза на Черноморец. Бързо загубиха владение гостите. Валери Георгиев. Плъзна се Георгиев и не се получи подаването, но след това обаче бързо се върна.
се да отнеме топката, след това се надяваше на нарушение. Не го получи, но пък удар от вратата сега за домакините. Интересни фигури има и в ложите. Стана дума за присъствието на собственика на Локомотив Пловдив Константин Динев. На трибуните и Ясен Петров, бивш наставник на Локомотив Пловдив. Разбира се, съгледвачи и от щаба на Левски, съперника на Локомотив в турнира за Купата на България. Кой ще стигне първи до тази топка? Иван Караджов. Жереми Родригес се оплаква, че това не е първото подобно остро влизане в краката му. Разбраха се с рефера. Играта най-накрая може да бъде подновена. Караджов не бърза, разбира се. Яник Боли единствен в предни позиции. Трудно сам ще пресира цялата отбрана. Тук нарушение няма. Елементарно загубиха домакините топката в центъра на терена. Много неприятен сблъсък, между другото, тук. И Валери Георгиев се държи за крака. Няма проблем с него. Но мисля, че отново случайно се развиха нещата тук, но Георгиев получи удар в коляното. Изключително неприятна ситуация, която за радост се размина без някаква контузия на Валери Георгиев. Междувременно Локомотив отново атакува. Тази топка беше за Базил де Карвалио, изпреварен от Николов. Сега възможност за атака и на Черноморец. Планков хвърля топката на десния фланг, където Конян беше изпреварен. Като че ли физически почнаха да свършат силите на Мелконян. Не е толкова агресивен от началото на второто по време. Отново той сега центрира, си скочи. Отново стана под топката. И Жереми Родригес положи неимоверни усилия, които обаче дадоха резултат. Опасна атака на скорост. Йордан Тодоров може да центрира, прави го с десния крак. Де Карвалио спира на границата на наказателното поле. Това ще е удар от границата на наказателното поле. Хубава атака на Локомотив Пловдив. Неточен удар на Даксон да Силва сложи нейния край. Но трябва да признаем, че футбол, който играе състава на Емил Велев през второто по време е доста по-качествен от това, което видяхме през първите 45 минути. Напукна това, че домакините водят с гол, паднал в края на първата част. Ето как Базил де Карвалио спря топката за Даксон. Хубавия фалцов удар на Даксон обаче не оцели вратата. Паланков към Николов. Ще опитат атака от ляво гостите. Топката остана на терена. Отново активната игра на Жереми Родригес слага край на атаките на Черноморец. Родригес започна колебливо матча, но в минутите, откакто играта е подновена, е много активен. Заслужава добри думи за представянето си. Бургазли владеят топката, опитват атака от дясно, справя се защитата на Локомотив Пловдив, но сега възможност за далечен удар на Тодор Паланков. В последния момент адекватна намеса на Валери Георгиев, който се представи отлично от началото на матча. Центриране в наказателното поле. Иван Караджов излиза спокойно, за да улови топката. Търси с дълго подаване Базил де Карвалио. След като Траян Дянков излезе, неговото отсъствие се усеща. Здравко Лазаров, възможност резултата да бъде отвоен. Йордан Тодоров, невероятен пропуск. Здравко Лазаров задължи на практика с това подаване Йордан Тодоров да реализира. Той обаче не можа да го направи от чиста позиция. Ето как се получи числено преимущество за домакините в тази ситуация. Здравко Лазаров намери превъзходно Йордан Тодоров. Удара на десния халф обаче не намери очертанията на вратата, пазен от Стоян Колев, който едва ли щеше да направи нещо, ако топката беше в рамките на вратата му.
Смяна подготвя Димитър Димитров. Преслав Йорданов ще се появи на терена. Повторение на удара на Йордан Тодоров. Минал около 2 метра в страни от гредата. Михаил Венков гардира топката и печели тъч за Локомотив Пловдив. Неминуемо принудителната смяна на Траян Дянков ще окаже влияние. Пламен Димов е прекалено млад, иначе има завидни физически данни. Тази смяна казва всичко. Неубедителният Самвел Мелконян отстъпва мястото си на Преслав Йорданов. Така Преслав Йорданов ще застане до Яник Боли в атаката на Черноморец. А Димитър Телкийски ще мине на десния фланг. По-офанзивно ще изглежда Черноморец до края на срещата. Няма вече какво да губят гостите, след като изостават в резултата. Спечели високата топка Николов. Фопоре. Телкийски беше съвсем сам, но топката не стигна до него и възможност за контратака. Подаването беше за Здравко Лазаров. Адекватна намеса на Пламен Димов. Телкийски. Валери Георгиев се увлече да пресира в половината на Черноморец и сега е оголил зоната си. Бърза да се прибере футболиста с номер 3 от тима на Локомотив Пловдив. Нарушение за Черноморец. Лоривала Сис остана на тревата. Феновете на Локомотив Пловдив имат поводи за радост. Малко повече от 30 минути ги делят от успеха. Опитват се защитниците на Локомотив Пловдив да изтеглят Черноморец точно на границата на наказателното поле. Димитър Телкийски е майстор на подобни статични положения. Той ще центрира. Обичайната суматоха в наказателното поле. Борба за позиция. Това са обичайни неща. Няма смисъл Станислав Тодоров да забавя излишно играта. Ето го и центрирането на Димитър Телкийски. Топката е изчистена в ъглов удар след добрата намеса на Сержиньо. Той е изпълнен, анонсираме нова промяна в резултат на матч, който се играе в този момент. Стана дума вече, че Севлиево Лудогорец вкара немалко попадение във вратата на Видима. В Търговище пък Литекс побежда с 2-0 с нов гол на Никасио срещу Светкавица. Пети гол на Никасио в трети двубой, както този футболист в Литекс. Когато Черноморец отново атакува, ще има ли нарушение? Тук Станислав Тодоров решава, че е играно чисто. Бенжелин не е извършил нарушение. Шешу, който съвсем спокойно, трябва да кажем, можеше да продължи да гони тази топка, да направи ситуацията много по-остра и опасна. Вместо това потърси елементарно падане, с което да се спечели нарушение. Изгреши в своята преценка. Изгледа Карвалю. След което Сержиньо опита да подаде към Здравко Лазаров. Много Сержиньо скача високо, подложено се там играч на Черноморец и нарушение в полза на домакините. Димитър Телкийски не е съгласен с това, че извършил нарушение срещу Сержиньо. Виждаме още веднъж. Десятката на домакините се бе устремил с поглед към топката. Смятам, че Станислав Тодоров взе правилното решение тук. Най-накрая някой различен голмайстор на двубоя между Светкавица и Литекс. 3-0 Георги Миланов бележи за Ловешкия клуб. Пореден успешен двубой на Христо Стоичков начало на тима. Христо Стоичков, между другото, легендата, която може да гледате в новото предаване на TV7 идната неделя на 18 март. Винаги в неделя стартира по TV7 с специалния гост Христо Стоичков. Трябва да пропускате новата ни продукция. Междувременно
Черноморец продължава да търси път към вратата на Локомотив Пловдив. Много по-стабилно изглеждаше тима на Димитър Димитров през първото полувреме. В отбрана, иначе в предни позиции трудно създаваше положение, трудно ги създава и сега. Припомня ви, че 2 смени бяха извършени на пейката. Гостите разполагаха с малко офанзивни футболисти и вече в общини всички те се появиха. Като изключим принудителната смяна, Тълкийски и Преслав Йорданов вече са в игра, така че Димитър Димитров няма какво повече да направи по състава си. Пенков изпълни тъч. Сержиньо добре се опитва да изведе Здравко Лазаров, който обаче е отлично затворен. Тъч за Локомотив Пловдив. Пенков. Пак той. Хубав финт на левия бек. Връща към Валери Георгиев. Той се опитва да обърне фронта на атаката. Много технично отиграване на Даксон, ако не се лъжа. Сега удар в ръцете на Стоян Колев, който беше избрал добра позиция. Няма време за губене Стоян Колев, затова веднага хвърля топката. Ето го удара на Даксон. Попаднал в ръцете на Стоян Колев. Бенжелюн играе на сигурно. Усети присъствието близо до себе си на Преслав Йорданов и затова изчисти. Може пък и отменения гол в края на полувремето да е повлиял върху представянето на Черноморец през втората част. Нарушение на Здравко Лазаров на Димитър Телкийски. Опитват се да убият темпото домакините с продължителни разигравания в средата на терена. Бъдете сигурни, в защитата на Черноморец ще се отворят празни пространства. И Сержиньо, който видяхте преди малко, и Даксон да Силва умеят да подават изглеждащи пасове. За бързите Здравко Лазаров и Базил де Карвалио не е проблем да избягат от защитата на съперника. Джереми Фопоре за Черноморец. Хубава атака, вдигна ръка за засада Юнес Бенжелюн, нищо подобно. Играта на Лори Васис, целият кръг, но днес не се представя по убедителен начин. Никаква засада тук няма. Там Дяков покриваше поне с 2 метра Лори Васис, но Васис не успя да овладее тази топка и тя излезе в аут. Иван Караджов, Базил де Карвалио. Николов. Отличен шпагат на Танко Дяков. Телкийски сега с топката подава надясно. Това е Филипов. Центрира Филипов, но нямаше негов съборник, който да владее топката на границата на наказателното поле. След това ще Шу като че ли игра с ръка случайно. Няма сигнал за нарушение от рефера. Играта продължава. Отново надясно. Този път стабилна игра в отбрана и Здравко Лазаров може да... Въпреки многото години зад гърба си, Лазаров продължава да бъде много опасен в такива ситуации. Сега Даксон може да стреля. Прави го доста далеч от целта този път Даксон. Даксон да силва, колкото повече желание виждаме в неговата игра, толкова повече са и интересните ситуации пред вратата на Черноморец. През първото полувреме почти не се забелязваше бразилския халф на терен. Сега Яник Боли, бори се за топката, отново има сигнал за нарушение. За миг двамата футболисти успяли да вкарат топката във вратата на противника. Първо Танко Дяков, който откри за Локомотив Пловдив в края на първото полувреме. Секунди след това
И Яник Боли успя да направи същото, но преди това фолира Иван Караджов. Бранител синьо изпреварва, но Дамаров като че ли е доста напрятим защитата в синьо. Карвалио решава да остави топката в игра, вместо да ни остави да излезе в тъч. Центрира остро, там обаче само Лазаров беше в наказателното поле. Следващите към вратата. Осман повече между другото, но един бе точен и то от значение, защото домакините все още водят благодарение на изстрел с глава. На Танко Дяков в 45-та минута. Стоян Колев подвикна малко на бранителите пред себе си да се посъбудят малко, да бъдат по-агресивни. Тези обходни действия на Локомотив Пловдив. Сигнал, който задачи както публиката, така и Базил де Карвалио. Топка за Черноморец. Игра с ръка. Видял асистент арбитър от далечната страна Мартин Димитров и по неговия сигнал естествено реагира Станислав Тодоров. Подаването беше за Яник Боли. Остана футболист на Локомотив Пловдив да лежи в наказателното поле. Играта обаче не е прекъсната. Димитър Телкийски сваля с гърди към Преслав Йорданов, който беше блокиран. Проблеми за Юнес Бенжилюн, държи се за гърдите. Паланков, хубаво подаване с външен фалц наляво. Шешу. Много технично към Фопоре. Получи се рикошет и това ще бъде ъглов удар. Ето го положението от преди малко. Боли за късна топка. След това върхлетя опасно върху Редум. А Яник Боли отново е застанал до Караджов. По него беше и Димитър Телкийски. Ето го и центрирането. Там сигнал за нарушение в атака. Валерий Георгиев се оказа бившия футболист, бившия играч Тренки. Предишния спор играше и по централен защитник в офанзивен халф. Караджов. Цели правилната посока Базил де Карвалио. Върна топката назад. Родригес. Поредица от финтове на Даксон. Оливал Асис вдига невинно ръце. След това помогна на Даксон да се изправи в духа на коректната игра. Беше натиснат Даксон да силва от Оливал Асис. Нарушението по никакъв начин не беше грубо. Михаил Венков. Филипов чисти в тъч. Сержиньо даде знак на Даксон да Силва да влезе навътре към центъра на терена. Сержиньо тръгна на спринт към Михаил Венков, който обаче по всичко изглежда ще хвърли силно в наказателното поле. Точно така. Центриране на Венков. Валерий Георгиев. Даксон. Паланков го преследва. Но ще бъде преодолян по този начин Тодор Паланков. Нарушение за Черноморец. Отново реакция по трибуните. Даксон да Силва ще получи жълт картон. Даксон да Силва не иска да отиде при Станислав Тодоров. Въпреки че беше повикан няколко пъти, няма да му се размине. Тук Даксон извърши нарушение срещу Шешу, не заради фаула, заради разкарването на топката.
Беше санкциониран халфа на Локомотив Пловдив. Играта вече е подновена с дълга топка. Това е не лоша възможност. Чудесно игра обаче с тяло на Танко Дяков, който затвори пътя на Пресав Йорданов към топката и остави да излезе в аут. Успели Локомотив Пловдив да натисне още малко, да стигне до втори гол, който да даде и спокойствие за футболистите на Мил Велев, или пък Черноморец ще изостри повече играта. Това ни предстои да разберем следващите 20 минути до края на редовните 90. Оживи се и публиката на Лаута. Токийски беше изпреварен, нямаше как да стигне до тази топка. Венков се поведе доста дълго, успя да спечели нарушение и това ще бъде пореден картон. Но мисля, че Филипов закъсня с шпагата си. Ето тук ще не се убедим дали това е така. Да. Именно за това сега ще получи и жълт картон младия бранител на Черноморец. Това ще е поредната добра възможност за домакините да внесат напрежение пред вратата на Стоян Колев. Венелин Филипов получи своя жълт картон, а сега Здравко Лазаров и Сержинио са зад топката. Левия крак на Здравко Лазаров или десния на Сержинио ще прати топката в опасна близост до вратата на Стоян Колев. Очевидно Сержинио ще изпълнява. Директен удар, като че ли бранител на метри от гол линията с глава застане и изчисти топката. Сега малко хаос в отбрана. В крайна сметка Стоян Колев излезе и лови топката. За да Кръвалев беднеше там удобен момент, с който да стигне до нея първи. Николай Николов успя все пак да застане на пътя на Декарвалев. Да остави възможност за Колев да излезе и спокойно да лови. Повече нарушения са извършили гостите, чувствително повече. Това не им е донесло някакво сериозно игрово предимство обаче. Телкийски в центъра. Учи Паланков. Сравнително бавно обработва топката Телкийски в този момент. Огледа се, реши да прати директно към Яник Боли. Снажният нападател стигна първи до топката, но извърши поредното си нарушение в битката с централните защитници на Локомотив Пловдив. Танко Дяков и Юнес Бенжелюн не са особено притеснени от мощния, здрав нападател на Черноморец. Стана дума, че може би някой друг тип нападател можеше да донесе повече проблеми за отбраната. С повече движение. Игра 1-1. Междувременно пореден жълт картон, този път за Иван Караджов, за това, че не бърза да поднови играта. Жълтия картон не принуди Караджов да бърза особено. И чак сега той подновява играта. Напълно излишен картон се изкара Иван Караджов. До края на срещата има достатъчно време. Йордан Тодоров се опита да пробие през центъра на защитата, но не сполучи. Валери Георгиев след това се бори за топката. Сержиньо. Добре се обърна Базил де Карвалио. Трябва да излиза Стоян Колев. Прави го. Много сигурен вратаря на Черноморец. Намира се в отлична форма. Нямаше обаче какво да стори при гола на Танко Дяков в края на първото полувреме. Иначе Деян много хубаво отбеляза, че Танко Дяков и Юнес Бенжелюн могат да бъдат затруднени от някой по-повратлив футболист. Общо взето по-лесно им е да пазят Яник Боли, защото той разчита на техния стил на игра. Борбен, здрав физически. В това отношение нито Танко Дяков, нито Бенжелюн отстъпват. Телкийски връща назад. Някак си се разкъсаха отделните линии в състава на Черноморец Бургас. Вижте колко сериозно пространство, какъв голям периметр трябва да покриват халфовете на тима, сред които и Тодор Паланков. Телкийски. Добре се подсигуриха двама футболисти на Локомотив Пловдив. От зоркия поглед на Емил Белев, който не спира да дава указания.
Балонно центриране към втората града. Преслав Йорданов падна в наказателното поле. Няма основания играта да бъде спирана. След това Жереми Родригес силно напред към Базил де Карвалио. Дали ще избяга Базил де Карвалио от защитата на бургазли? Възможност резултата да бъде отвоен и това е 2-0 в 76-та минута. Базил де Карвалио се възползва от много груба грешка в отбраната на Черноморец и до голяма степен предрешава изхода на матча далеч преди неговия край. Радост в треньорския щаб на Локомотив Пловдив. Танко Дяков, автор на първия гол, прегръща Базил де Карвалио. Нямаше да се стигне до това попадение, ако не беше изключително грубата грешка в защитата на Черноморец. А междувременно Даниел Георгиев се подготвя да влезе на терена. Всеки момент очакваме повторение. Константин Дине в добро настроение, усмивка на лицето му. Ето как увисна тук защитник на Черноморец. Това беше Пламен Димов. След това неубедителна намеса и на Николов. Той беше разминат от Базил де Карвалио. И с плътен удар тъмнокожия футболист не остави шансове на Стоян Колев. Много груба колективна грешка на двамата централни защитници Николов и Пламен Димов позволи на Базил де Карвалио да отвои преднината на своя отбор. Иван Караджов се прекръсти, а Локомотив Пловдив е много близо до победата. Даниел Георгиев вече се появи на терена. Той замени Здравко Лазаров веднага след отбелязването на втория гол за Локомотив Пловдив. Смяна, която беше предвидена да се случи независимо от развитието на матча. Сега можем да видим и трети гол. Този път удара на Базил де Карвалио попада в ръцете на Стоян Колев. Ето, че в развитието на този матч тактиката, идеята да се търсят непрекъснато дълги подаване към Базил де Карвалио проработи. Макар че за това спомогна изключително грубата грешка на централните бранители на Черноморец, Николов и Димов. Освен това Локомотив Пловдив вече водеше и имаше малко повече пространства, за да се пробват подобни дълги пасове към де Карвалио. Той претендира сега за нарушение. Няма такова отсъдено, само тъч за Локомотив Пловдив. Цяло много майсторски изигра ситуацията Базил де Карвалио. Сега отново отнема топката. Опасна игра обаче видял Станислав Тодоров. Дойде разстроението в играта на Базил де Карвалио. Не успява да си овладее добре топката Димитър Талкийски. И сега тя е притежание на Михаил Венков. Венков продължава напред по левия фланг към Даксон. Даксон между двама. Бързо се ориентира и върна назад. Има нарушение там. Даксон се опита да измъкне топката на време, за да не се стига до нарушение. И тук много безумно се държи младия Филипов, Венелин Филипов, който демонстративно подритна леко от Даксон. Ето ситуацията от преди малко. Бърза реакция на Даксон, виждайки връхлитащия Телкийски. Той върна топката назад. И след това изключително артистично падна, за да се спечели този фаул. Трябва да ви кажа, че от повторението коренно смених мнението си за тази ситуация. Даксон игра с топката, за да я върне назад към Венков и вместо да се зарадва на това, потърси симулация. Накъса играта, след това стигна и до пререканията с Венелин Филипов, който също трябва да бъде по-внимателен, защото вече има жълт картон и може да остави отбора с човек по-малко. Някаква подобна постъпка. Много нерви в една никаква ситуация. Играта можеше да бъде продължена. Но южноамериканската кръв на Даксон пресили малко нещата. Тук засада, маркирана от Мартин Димитров, асистент рефер от далечната страна. Николов владее за Черноморец. Димов. Поредно разочароващо и първо докосване на топката от Телкийски, който не успя да продължи надясно към Филипов. След това обаче Телкийски беше фаулиран. Не се радва на особена почет Димитър Телкийски на този стадион. Бивш футболист на Ботев Пловдив. Не се радваше на особено чиста игра от Сержиньо тук, след като получи ретик с носа. Лори Валасис центрира.
Ако искат да си тръгнат непобедени от стадиона тук, бургазлии трябва част по-скоро да намерят път към вратата на Иван Караджов. Пълно равенство по отношение притежание на топката от началото на този двубой. Не е такова обаче положението, когато погледнем към резултата. Танко Дяков в 45-та и Базил де Карвалио в 76-та минута водят убедителния аванс на Локомотив Пловдив. Сега каква грешка? Яник Боли безумно отиграване на централния нападател на Черноморец. Имаше толкова много пространство и възможности за развитие на атаката. Не се възползва от тях. Футболист на Локомотив Пловдив лежи, въпреки това неговите съотборници не изваждат топката от терена. Опитаха да проведат контрадействия. Станислав Тодоров реши еднолично да спре играта, защото Танко Дяков вече почти минута е на тревата. В момент да видим още веднъж втория гол в матча. Базил де Карвалио смени на два пъти посоката и Николай Николов просто остана свидетел на голови удар на африканеца. Преди това доста неумела изява и на Пламен Димов, който с глава свали много удобно топката на крака на Базил де Карвалио. Николов беше подсигурил добре своя партньор в първи момент, но след това на скорост Базил де Карвалио нямаше как да бъде спрян. Радостта на Емил Велев. Танко Дяков изкара на носилка. Добре, много интересен диалог проведоха Даксон и Венелин Филипов, които преди малко се спречкаха. Сега продължиха да си показват белези от остри влизания и да се разправят до момента, в който Станислав Тодоров не се приближи. Сега с спорна топка трябва да бъде продължен в боя. Танко Дяков се справи на крака, да видим дали ще продължи в боя. Струва ми се, че отговорът на този въпрос по-скоро е положителен. Паланков реши при подаването, топката обаче се връща при него. Шешу много се загуби този футболист на терена през втората част, почти не играе с топката. Ходни действия на гостите, които търсят път към наказателното поле. Яник Боли се опита с първото си докосване да изведе Преслав Йорданов. За лош късмет на девятката на Черноморец обаче той се подхлъзна и не успя изобщо да стартира към това подаване. Последните 10 минути на двоя текат. 3 от тях вече приключиха. Междувременно много попадения в Търговище, където Светкавица от втори опит успя да отбележи. Казах ви по-рано, Кънев пропусна Дуспа. Нова такава беше отсъдена в полза на отбора домакин. И при втората Дуспа Светкавица успява да върне един гол. 3-1 резултата в Търговище в полза на Литекс. Там обаче е любопитно, защото нарушението, което довежда до Дуспата, е гарнирано с червен картон за вратаря Елко Пиргов. Тъй като Христо Стоичков е извършил и трите си смени, на вратата на Литекс в момента пази Георги Миланов. Интересни матчове ни представя шампион на Литекс. Откакто Христо Стоичков е треньор на тима, напомня ви още веднъж специален гост е Стоичков на първото издание на най-новото предаване по TV7 идната неделя на 18 март. Започва винаги в неделя с първи гост, не кой да е, а именно Христо Стоичков. Така че не го пропускайте. Винаги е интересно, когато Стоичков е в студиото. А ние насочваме вниманието ви към последните заключителни минути на този матч между Локомотив Пловдив и Черноморец. 2-0 все още за домакините след попаденията на Танко Дяков и Базил де Карвалио. Йордан Тодоров, който видяхте преди малко, също имаше възможност да отбележи и не можа да го направи след хубаво подаване на Здравко Лазаров. Не съм сигурен обаче как ще да се развие второто полувреме, ако гола на Яник Боли в края на първата част беше зачетен. Йордан Тодоров опитва нещо акробатично, може да си го позволи при този солиден аванс на тима му. Паланков. Какво се опита да направи, не стана много ясно. Без да бърза, Михаил Венков ще изпълни тъча. Емил Велев подготвя смяна. Край тъчлината видяха Драги Коцев. Атака на Черноморец.
Няма нарушение. Близо до ситуацията беше Станислав Тодоров. Паланков. Фопоре. Даниел Георгиев. Стабилна негова проява. Добре игра и Танко Дяков. Точно така, Драги Коцев ще се появи на терена. Доволни са и Христо Бонев, и Константин Динев. Йордан Тодоров ще отстъпи мястото си на Драги Коцев. Поздравление получава Йордан Тодоров от феновете на Локомотив Пловдив, както и от Емил Велев. Тази смяна с нищо няма да промени схемата на игра на домакините, тъй като Драги Коцев ще вземе мястото на Йордан Тодоров в дясно на халфовата линия на Локо Пловдив. Поредния фаул. Всички футболисти на Черноморец са в половината на Локомотив Пловдив. Паланков изсипва топката към Яник Боли. Юнес Бенжелюн с поредната си стабилна намеса. Много добро чувство за пласиране притежава Юнес Бенжелюн и този усет му помага да компенсира в ситуации, в които изостава. Венков. Преслав Йорданов иска топката. Вижте къде се върнал нападателя. Добре обработи. След това обаче е спрян от Даксон с дружни усилия. Сержиньо и Даксон не позволиха на Филипов да изостри нещата пред наказателното поле на домакините. Бразил де Карвалио. Що Николай Николов. Опоре. Много слаб матч на Шашу. Един от редките случаи, в които той преодоля човек 1 на 1. Нищо общо в сравнение с това, което показа Шашу в двубоя срещу ЦСКА. Телкийски търси позиция да отправи удар. Беше спрян чисто точно на дъгата на наказателното поле. Много спокойно Родригес гардира топката. С очертаващата се победа Локомотив Пловдив ще събере 30 точки и ще се изравни с отбора на Славия, който играе утре срещу Миньор Перник. Шешу. Много лесно падна футболиста на Черноморец. Няма нарушение. Всеки момент ще научим колко време ще е допълнителното назначено от Станислав Тодоров. Първо обаче да видим смяната. Станислав Маламов ще влезе на терена. Разочарован изглежда Димитър Димитров. След равностойно първо полувреме Локомотив Пловдив надигра неговия Черноморец през втората част. Таксон Дасилва излиза. А Лудогорец повежда с 5 на 0 на Видима Раковски. Добър футболист е Даксон. Остава му да изчисти някои елементи от играта си, като да речем това да не симулира в ситуации, в които не е изритан сериозно, както го стори при едно положение на тъчлинията. Преслав Йорданов отклонява с глава към Яник Боли. Дали ще отправи удар Яник Боли? Да. Неточно изпълнение на нападателя.
Загадка остава Яник Боли. Тепърва обаче той ще се аклиматизира към стила на игра на Черноморец. Справиха се защитниците на Локомотив Пловдив с него в днешния матч. Нямаше много шансове пред вратата на Иван Караджов за нападателя на бургазлии. 3 минути е добавеното време. Караджов в центъра на терена. Паланков спечели високата топка, след това обаче не отигра особено добре. Така или иначе Фопоре е извършил фаул. Даниел Георгиев. Михаил Венков искаше топката от Даниел Георгиев, не я получи. Фопоре загуби. Родригес. Станислав Маламов. Опита се да отиграе хитро ситуацията, да зачукне топката в кръка на футболист на Черноморец. Не сполучи в този си опит. И сега Жереми Фопоре изпълнява тъч за Черноморец. Базил де Карвалио подканва публиката на Локомотив Пловдив да аплодира състава на Емил Велев. Има право Базил де Карвалио да флиртува с публиката. Вкара така важния за тима си втори гол в 76-та минута. Ъглов удар вляво от вратата на Стоян Колев. Късо изпълнение. Де Карвалио изпусна топката. Имаше намерение да я задържи няколко секунди край флагчето за изпълнение на ъглов удар. Не се разбраха Стоян Колев и Венелин Филипов. Странно защо Венелин Филипов бе застанал с гръб към своя вратар и не беше готов за това подаване. Свикнахме да виждаме подобни ситуации в матча. Такива нарушения изобилстваха. Стоян Колев. Танко Дяков. Паланков. Николов. Изколно играе Паланков в тази зона, загуби топката и сега може да стане много опасно за негови отбор. Контрата на Локомотив. Дали ще доведе до трето попадение? Не, защото Стоян Колев се намесва решително. Всичко тръгна след грешката на Паланков в центъра на терена. Много брак в играта и на Димитър Телкийски, който сега сгреши и спринтира, за да поправи неточното си отиграване. Вече се играе една минута извън добавените 3. В този момент Станислав Тодоров дава края на матча. Локомотив Пловдив победи Черноморец с 2-0. След голове на Танко Дяков в 45-та минута и Базил де Карвалио в 76-та. След попадението на Дяков, гол на Яник Боли бе отменен заради спорно нарушение срещу вратаря на Локомотив Пловдив Иван Караджов. Сега вече футболистите на Емил Велев могат да насочат мислите си към предстоящия матч срещу Левски от турнира за Купата на България.